приятели! Живеем в забързано време, във век на компютри и технически прогрес. Растем бързо и неусетно. Още от малки знаем какво е космос и компютър. Изучаваме чужди езици. Да дадем на жадния да пие вода е добро, но още по-добро е да му покажем извора, да пие сам до насита. Тръгна Станка за водица, скрива нова кобилица, насреща и лудо младо, то на Станка проговаря: дай ми, Станке, студна вода, кладенчова. Решихме да проведем празник на народното творчество в училището, защото учениците от начален курс са много добри певци, проиграчи, артисти и сладкодумци. Нашите участници ще се постараят да направят красиви мартеници, докато се веселим. Трудолюбив е нашият народ и в миналото, и днес. И може би не само заради това, че трудът краси човека. Сине, дошло е време да те задомим. Ще натоваря колата с сливи и ще ги продавам за свет. Така ще ти намеря най-чистата и най-работната жена. Хайде, сливи за смет! Сливи за смет! Сливи за смет! Идвайте всички на Мегдана и носете колкото смет имате вкъщи. Вижте колко много смет събра. Добре, че дойде такъв глупав слива, за да продадем за сливи. Тичър и аз искам сливи, но ние у нас нямаме никакъв смет и тази не е наша. Бабата ми и аз ще следите, защото им помагах. Ето, че намерихме най-чистата и най-работната жена за теб.
Тя ще ти бъде най-добрата каштовница за теб. Тръгнала е дена мамо за вода студена, тръгнала е дена мамо за вода студена, ах, дено денкеле за вода студена, ах, дено денкеле за вода студена. Чиста бяла, пременена всякога стъкнена, чиста бяла, пременена всякога стъкнена, ах, дено денкеле всякога стъкнена, ах, дено денкеле всякога стъкнена. Меците й светят, мамо, като по-сребрени, меците й светят, мамо, като по-сребрени, ах, дено денкеле, като по-сребрени, ах, дено денкеле, като по-сребрени. Всички поздравявам, мамо, кротка и засмяна, всички поздравявам, мамо, кротка и засмяна, ах, дено денкеле, кротка и засмяна, ах, дено денкеле, кротка и засмяна. Скромна като теменушка, дена ми е дружка, скромна като теменушка, дена ми е дружка, ах, дено денкеле, дена ми е дружка, ах, дено денкеле, дена ми е дружка. Аз познах друга пословица. Накарай мързеливия на работа, да много да те научи. Но и замърсила има лек. Ленивата невяста. Старец и старица имали син. Оженил се той и довел снаха, а тя била много мързелива. Жено, вземи стомните и отиди за вода, а аз ще те дърпам. Да видим дали снахата ще засрами и ще отиде до чешмата. Както казал той, така и направили. Старицата взела стомбите, а дядото я задърпал. Дай стомните, бабо, стара си ти, аз ще отида. Не, аз отивам. Това не е мъжка работа. Гледала ги снахата, гледала ги пък им се присмяла. Бре, и какви неразбрани хора. Не може ли единият да отиде днеска за вода, а други утре? Затова много не се иска. Старецът и старицата се умислили как да научат хубавата си снаха на работа. На другия ден всички се заловили за работа. Само невястата стояла пременена, нищо не е похващала. Дошло време за обед. Събрали се всички и седнали около трапезата. Седнала и младата невяста. Донесли гозбата и сложили пред свекара голяма пита хляб. Той взел питата, разчупил я и я раздал. А за невястата? Не, тя не е главна. Когато човек не работи, не обlaнява. Вечеряли, поприказвали кой какво ще работи на другия ден и легнали да спят. Легнала и младата. Но главно спили се, че едва дочакала да се съмне. Щом се разсветнало, станало тихичко, измела се очите, измела двора, издоила кравите, изкарала тълците, станали и другите. Като я видели, те се спогледали и усмихнали. На обед невястата първо сложила трапезата и седнала последна. Старецът взел питата, разчупила и подал на невяста едно голямо парче. Ти, невясто, днес работи най-много и затова и на теб давам най-голямото парче от питата. Минало се седмица-две, невяста по цял ден шетала. Тя разбрала, че който не работи, не трябва да яде. Видяхме снаха, която май иска на баницата мекото, на работата лекото.
баница, ето я на софрата, ето ме и менски трени в турбата. Чух, че пеете добре. Знам, че който пее зла не мисли. Вярно ли е, Джули? Вярно е. Ти не спееш ли нещо от твой репертуар? Да. Приказки, гатанки, весели случки. Така няма да се разбере. Як ти момне лети, изтегли да смече от нашата баница. Гатанки ще ни знам, то ви е късмет. Ти го биеш, то
Топката. Отлично. Ум дава, не приказва. Какви гатанки знаете вие? Работливка черноглава от към ниви се задава и под жарко слънце носи златно зрънце. Та през люта зима ядене да има. Що е то? Мразата! Веси глас и тънка сила, бели ризи ушила и направила красиви круши, ябълки и сливи. Младостта, радостна пътя е донесла. Добре, много знаете. Ох, изморих се, ще ви кажа скоро поговорки, но първо ще се почина в това време. Има ли между вас сладко да ме разказват? Нека да му чуем приказа. Защото блага дума желязна ръка отваря. Овчар. Имал си къща и в тази къща вечерно време затварял 10 овце. Имал си колибка в Балкана, а в колибката едно котен и едно патен. Само си нямал дядо Павел кандило, което да му свети вечерта. Като вървял след стадото, един ден дядото чул да написа. Навлязал в шумака и що да види. Гората гори, а на един отгорял пън се гърчи едно гущерче. Гущерчето помолил дядото за помощ. Дядото искал да му помогне, но не смеял да настъпи в жертва, защото краката му щели да изгорят. Гущерчето помолило дядото да подаде своята тояга. Той ще се фане, а дядото ще го издърпа. Дядото подал тоягата си, гущерчето се обвил за него, а дядото го издърпал. Щом дошло на себе си, той поискал да му се отблагодари. Разказал му, че е чедо на гущерския цар, който живее в тъмна пещера, а на короната си имал 9 безценни камъчета, които светели като слънца. И искал да му даде едното. Завървели да търсят пещерата. Щом стигнали, гущерчето влезнал, а дядото зачакал. Свечерил се, но най-после гущерчето пристигнало с камъчето. Подал го на дядото и му казало, че ако иска нещо, трябва да чукне 3 пъти на земята и да си го пожелае. Дядото се прибрал вкъщи. Той си мислил, че няма какво да си поиска от камъчето. Имал си всичко. Легнал си на леглото, но сън не го обхващало. Смислил си, защо да не си поиска пък нещо от камъчето. Станал, чукнал 3 пъти на земята и си пожелал мраморен дворец. Още преди да изрече думите си, на мястото на неговата колибка се появил мраморният дворец с златни съдове и пухено легло. Той легнал на леглото и заспал. На сутринта го посетил съседът Иван. Той го разпитал за камъчето, а дядото му разказал за гущерчето и гущерския крал и го поканил да пренощува в неговия дворец. Щом заспал дядото, Иван взел камъчето, чукнал 3 пъти на земята и пожелал 4 крали марковци, които да отмъкнат двореца и да го понесат отвъд Дунава. В същия миг дошли 4 крали марковци и донесли двореца. За да разберете края на приказката, прочетете безценното камъче. Четете, за да знаете, защото книгата учи на добро. Браво, дами! Сега чуйте и повторете отворението на роди. 5 братите по 3 пръта преплита. Айде, Нина. 5 братите по 3 пръта преплита. Брус прасе по сото. Брус прасе по сото, прасе по сото. Иво? Брус прасе по сото, прасе по сото. Браво! Искам да ви кажа, че според поговорките трябва да сте бързи и се справите добре. Но ще ви дам един съвет. Когато правите нещо, не бързайте. Народът е казал: бързата работа срам за майстора. Какви пословици и поговорки знаете вие? Каквото повикал, такова отговорил. Който зло мисли, зло намира. Изговорил държим по една платива. Ако е мъчно да даваш, по-мъчно е да взимаш. Отлично! Много се заседяхме. Хайде да попеем и поиграем. Veselu, kiluleja, a
Като ви гледах хорото, ръченица ми се прищя. А сега кой ще надиграе мен? Браво, защото вие бяхте прекрасни. Днеска ни подарихте един хубав спектакъл на този ден на Баба Марта, когато всички си пожелаваме да бъдем живи и здрави и с нетърпение очакваме тези хубави пролетни празници, за които говорихте. Благодаря на нашите гости, че са тук, за да видят колко талантливи са нашите ученици. Вие показахте, че сте наистина добри разказвачи, танцори, певци и много от вас могат да правят от всичко. Така че аз се гордея с вас. Предполагам, че вашите родители също. Гордея се, че сте наши ученици и ви пожелавам от тук нататък винаги да ни радвате, когато идват празници с такива хубави тържества. Поздравявам и вашите учителки, които ви помогнаха да сглобите всичко това, което вие като знание имате и да ни го представите. Прекрасни поговорки, пословици, приказки, песни и танци видяхме. И тук нататък се надявам да се изявявате винаги, защото вие можете и трябва да танцувате, трябва да се изявявате. Благодаря ви още веднъж и честит празник!